И здравейте, приятели! Днес ще играем пак на Майнкрафт. Ще ви покажа някои нови неща, които направих. Малко гледам тук съдби на кръстопът. Да. Малко по-късно всички са на масата. Родителите възлагат много надежди на тази среща. Ами надявам се да ви хареса рибата. Аз нямах много време да я приготвя, ама се постарах. Тази риба, аз риба не ям. Така Не ли? ти казвам. Ами, ако искате омлет да направя. Защо и тук картофи малко? Така, в миналото видео оградих това да не влизат някакви такива Не. Тя не ти мобове и... На 15 години за някакви неща не е на 15. И Трябва си нещо. също сложих и факли. Да. Зависи кой пита. Аз питам баща ми на пет. Вие хора за пари. А проблем е. На 5 ти харесва. Нали? Let's go. Чакай. Ти маш. Чакай да ми се прави на твора. Чакай. Добре, Спил си ти реши. я сега, добре. Ако искаш ти дом за легал, Спуйте се, не плаши. Вие са пия вашите разходи. Това е миналия път. В миналото видео показах това. Това е новото. Нова къща. Да. Така изглежда първият етаж. Кухнята и така изглежда втория. Тук нещо като тераска. Да, така изглежда. искам да го виждам по-тихо така. Като цяло това са новите неща. Дори видяте без закъл, бе. Само с мускули без закъл. Какво може? Виж, скъпа, той не те обича, той само те използва. Глупости обичаме се и дамата. Аз го обичам и той ме обича. Ние сме хората, които те обичаме и винаги ти желаем доброто. Моля те, разбери. Просто не сме обичали. Добре. Сложих също и някой котен сон. Да, животинки и нали селените. Точка по въпрос. Като цяло това е много яко село, между другото. Как ще ме казват? Гостен гонни. Даскар е супер готин и нямам намерение да се Откачих по тях направо. Да не беше толкова здрав, те да го просна тук. Повече не искам да го виждам. Бащата на Петя е гати тапак. Какви се прави това и да това е никога, бе? Помиска, че на мен се прави на твора, аз ще го накълтирам регати тапанара. Ама трябва да минал на работа. Без това повече нищо не може да направи. Аз все пак не спа с него и защеряно. На следващата сутрин Петя отново ти Не знам, но мисля хора да оградя и това. Обаче е много голямо. Много се надявам да тук, защото ще стане голяма кръстотия. Отново. Айде, после аз тия сандвич. Идваме в моя! Много е голямо, така че май няма да го ограждам. Да. Ти какво става? Няма ли сте прави също тук при мен вече? Ми как да се премести, нали ти знаеш нас какви са? Ще свикнат. Ти са тия пенка. Ти много майонеза. Така като гледаш, моля да я тия работа. Извинявай, ми кой сега ще направя много. Чисти тук. Майонеза ще ми дава нещо. Оле, малки Айде ми заминавай. кученца. Харесва ми Петя, защото е малка. Прави всичко без да мърка. Каквото и каже, аз се държа с всичко. Иначе като пораснат, много фасони правят. Интереси се правят. Ще взема малкото котенце. Тя малко сандвичи не мога да правим, а се научи. Нашето е истински мъж. Обичаме, грижи се за мен, а ти ще си.
прави с тия попуци? То да го бъде искаш. Ами ще го боиш, ще дойдат приятели, може да гледат така с тия попуци, да си обува. Добре, Наско, просто нямаш как да ги обоя. Нямаше Пред как. вкъщи. И в Ходи тогава с търгови. Няма как да ги обува. Айде, давай, обувай. Няма да чакам до утре. добре съм вече. Добре. Я да видим, Чакай, къде натам, бе? много добре така. Ама, айде да върши сандвичите. Вечерта Петя и приятелите Атанас Не, посещават чакай. дискотека, същата, в която са се запознали. Днес те имат среща с Дида, добър приятел на Наско от Царите по борбата. Наско е супер якия пич. И веднага като влезе в дискотеката, всичките пикивли започват да му налитат, а той съответно изобщо не му обръща внимание. Само мене. И една нещастница в туалетната ми вика, че той е зарвал всички. За каква съм за тя, бе? Аз съм единствената. Това беше това видео. Чао!